И така, един специален поздрав за моя приятел за Бачура, за неговата дъщеричка Радосвета. Нека да му е жива и здрава. Поздравът е лично от мен, Иван Канев. Аз съм Банчо, жена ми Николета, Бог дари ми с детенче Радосвета, най-красива на света е Боже моята дъщеря. Света, с радости от Бог си взета, да радост всички по света, ти си моята дъщеря. Дъщи, дъщи, радост света, с радости от Бог си взета, да радост всички по света, ти си моята дъщеря. Ти си моята дъщеря.